Просто хора, аз съм Фаргос БГ и както ще ме играем Clash of Clans, така. Искам да дойдат. Тук се гледаш. Значи, за да ми всичко на макс, трябва да грейднем бомбите. След 15 минути. Как е? Не е много така. След това, лоус има ли? Мая максата лоу, това не е максата лоу. Има доста неща, обаче аз съм в Пети Таунхол. Сега ще нападаме, само да се трена другата армия. Трябва да нападна с тази армия, тогава ще тренам така. Той има доста айтами, но има и доста апгрейднати неща. Zero Defense ми показ няма нищо летящо. Archer Tower. Кенани. Гледам колко Archer Tower има. 2 Archer Tower, 3 Archer Tower, 3 Кенана, 1 Мурта. Ще сложим Giant тук. И лобрикърчета да рушат. Така. Само убихте ли себе? Така. Найс. Не, защо съм гоблини, бе? 4 гоблина. Те сега си ще грабат еликсир. Те грабат доста еликсир. Сега да слагаме всички гоблини. Всичко слагаме. Пичове, всичко слагаме просто. Отивате. Едни отиват към голд стариджите. Бро, но не. Охо! Една звезда. Какво бе? Там хола.